вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скорост, да види стрел. И гол! Ето, Господ е българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно, 50 000 души са като попарени. Българите се прегръщат, редовното време изтече. Емил Костадинов с великолепен удар простреля Бернар Лама. Всички тези думи, които казахме до тук, с шанса, с спортното щастие се сбъднаха. Иска ми се сега само едно: Лесли Мотрам. Иска ми се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90. Не зная вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Очакваше ли наистина сърцето да не ти издържи и, както казваш, трябва да спра, защото няма да ми издържи сърцето? Издържа. Да, това беше. 17 ноември 93 година, 45-та минута, т.е. 90-та общо време, сърцето щеше да спре. По-точно 89-та и 58 секунда. Да. Супер миг. 20 години, времето съм, че лети и напредва, нали? Си даваш сметка. Такава огромна... Бързо минаха. Бързо ли за тебе минаха? Да, огромна емоция наистина, която продължава да вълнува, защото ако го нямаше този гол, нямаше да има американското лято, пък нямаше да има пеневата чета с славните си успехи тогава. Сигурно за 20 години, кой знае колко още мачове сте минали през главата други. Остана ли нещо, което не си казал за този матч? Франция-България. Почти нищо не остана, което не е казано за този матч. Може би сега след времето трябва да си признаем, че от спортно-техническа гледна точка този матч не беше най-добрия на България. Играхме много по-велики матчове след това. Визирам победата срещу Уелс с 3-0, след това матчовете с Германия. Докато този остана най-емоционалният, този остана най-инфарктният. И няма как да се забрави всичко това, което се случи там. Да. Огромен връх, сега най-младата ни аудитория, разбира се, тя знае, която е запалена, много добре знае какво се е случило, но това е огромен връх за нашия национален отбор. Искаш ли пак да те пренесем точно 20 години назад, на днешния ден? 17 ноември 1993 година. Затова футболът е велика игра, защото в нея има преди всичко оптимизъм. Сега трябва вече да гледаме към хронометъра. Ето го и края. България за 6-ти път е на световни футболни финали. Ето го целият наш щаб. Ето ги българите да ликуват на Парк де Пренс. Невероятна атмосфера цареше с нощи на този прекрасен стадион и всичко завърши прекрасно за нас. По-голямо не може да бъде. Емо къде е? Нямам думи, просто мисля, че направихме една великолепна игра и спечелихме визите за... Гледах последната минута и не вярвах на очите. Още емоции добавяме, разбира се, те са нещо много хубаво, но за съжаление и безвъзвратно изгубени. Има ли нещо жалко, Пепи, в това, че фразата "Господ беше българин" вече се употребява в минало време? Защо в минало време? За мига си беше абсолютно актуално. Тогава, да, 20 години по-късно. Георги, това никога няма да се повтори, поне аз докато съм жив. Това съм убеден. Такива емоции Господ ги дава веднъж на нация като България, особено в спорта. Защото ние нямаме ресурс, с който да атакуваме подобни мигове. По-скоро би трябвало да ги помним и да се получаваме от тях. Защото това, което Жинола направи, а той страшно много ни помогна с това изпълнение на прекия свободен удар, от който тръгна нашата голова атака, дойде и се стовари на български стадион 17-18 години по-късно по същия начин. Така че този матч трябва да се помни и от тази гледна точка, да се извлекат на някои христоматийни истини в футбола. Да. Но виж как мъдро ти казваш, това няма повече да се повтори, поне в близките години. Какво означава? Ако тогава сме били на върха и това ни е отпушило по-скоро от трамплина към върха, къде сме сега? Някъде около сме дъното сега? ли? Къде? Не, дъното.
Айде тия квалификации да ги оставим. Сега тръгваме да се съживяваме. Не играха лошо футболистите в последната квалификация, но са твърде далеч от гения на това поколение. Именно, ще видим ли скоро световно? Аз съм на мнение, че има вариант да го видиме, но ако малко промениме нещата в българския футбол, ако малко ограничиме чужденците, ако дадеме шанс на нашите момчета да се изявяват, а не по този път, по който върви всичко в тази велика игра у нас. Да. Онзи ден Стоичков каза, че 17 ноември е втория рожден ден на България. Чете ли го това? Не съм го чел. Така каза той. 17 ноември, нов рожден ден. Стоичков винаги е мъдър в такива моменти, особено когато се връщаме към нещо наистина уникално. Да. Нека да видим сега какви са били тайните на успеха тогава, само че 20 години по-късно. Както се дойдоха петлите, така се и заминаха. Кокошки само, че се заминаха. Не можаха да коткодякат много. Гол беше плод на нашата сработеност. На всички в отбора знаеха какво може да направи другия. Така че това е най-важното. Самите футболисти просто пасваха един с друг. Не само на терена, извън терена, макар че надълго и широко се говори за много конфликти и проблеми, които има, но те са съпътващи неща. Всеки иска да каже 93-та година, 93-та или 94-та. Напротив, ние продължихме един започнат труд от много години назад. Той лагер в Германия мисля, че помогна много. В една гора само тренировки, нямаше много шум, избягнахме тая еуфория, която беше тук обхванала България. Протестите бяха същи, ако не се лъжа. Преди 20 години мисля, че не изпратиха за Париж със същите протести. Не знам, Жан Виденов ли беше на вас, не знам кой бе. Пак протести имаше, пак улиците пълни. Заминахме, после пък напреха също така. Навръщане напреха, пак с протести, но са ни ръкопляскаха, че сме свършили нещо добро за България. Допълвам ги. Там в гората, в спортшуле Грунберг, бях и аз, и Дени Кънчев, който също е тук в студиото, и Краси Минев. Това беше нашия екип. Това, което момчетата не казаха е, че мен ме порази, е, че никой 5 дни не говореше за матча. Все едно са се тия хора събрали да поритат, да се видят и нещо там трябва да се случи. Ама единствено 2 дни преди матча вечерта в Франкфурт, Димитър Пенев, така се бяхме събрали, журналистите и тренерското ръководство, той вика, матч предстои, какво мислиш? Това беше единственото изречение, което до началния сигнал на Лесли Мотръм се чух аз да се обсъжда като тема, какво предстои, че трябва да се спечели този мач. Да. Иска да кажа, че като гледаме тези кадри, виж как много неща не са се променили. Пак е имало протести, с които изпратя нашия отбор. Не видя ли колко неща са се променили визуално? Визуално на първо място, да. Както се разпознаваш, като се гледаш, какво виждаш там на екрана. Лошо ми става. Господин Василев, така времето върви напред. Нещо друго иска да не пропускам, че спортната редакция, вашата редакция в лицето на Антония Близнакова, нашата, не вашата. Вашата. Добре, да е нашата, но тя е вашата спортна редакция. И Антония Близнакова прави филм, който ще бъде посветен на вълнуващията 93-та година. С удоволствие ще го гледам. Да, наистина ще бъде сигурно интересно. Тя ни даде тези кадри, които вие в аванс видяхте първи зрителите на нашето предаване. Само една реплика, наистина, какво за националното самочувствие донесе първо този възлов матч, който ни класира на световното, а после и самото световно 94-та година. Впрочем, предстои годишнина 2014, 20 години и от него. От американското лято ми донесе ни самочувствие, гордост и обединение на страната. Между другото, да ти кажа, че този матч беше полезен и за Франция. Според мен от този матч нямаше губещи. Ние отидахме на световни футболни финали и постигнахме най-доброто си класиране. Франция помадря след този гол на Костадинов в последната секунда. Махна едно поколение титани в националния отбор, заложи на по-млади футболисти и на практика стана световен и европейски шампион 4-6 години след това. Така че този шок помогна на французите. Тук може да се замисля. Чули го Камата? Дойдоха петли, тръгнаха си кокошки, каза той. Той винаги е образен. Няма да забравя тази тишина на Парк де Пренс. Това беше, може би, едно от най-ценните неща. 50 хиляди, чуваха се. Ние бяхме на втория балкон, коментаторското място, и се чуваха нашите футболисти как се радват. Дори чувах Пенев какво им вика.
такава тишина настана в един момент, да накараш 50 хиляди да млъкнат, си е истински шедьовър. Имаш ли лично ти любим играч от пеневата чета? Лично ти, твой. Кой най-много ти харесваше тогава? Ще обида останалите, ако кажа. Нищо де, те всички са добри. Всички са добри, ама кажи кой най-добър. Христо Стоичков беше най-добрият, макар че този матч не му беше от силните. Докато този матч даде шанс на Емо Костадинов и той не го пропусна. Между другото, колкото и да е уникален по втория гол в матча, не по-малко уникален е и първи. Ако хората се вгледат добре, след ъглови удар от Балъков, Костадинов се извиси, извъртя тялото си, не удари с рога, както казваме на футболен език, ами извъртя из чело, заби топката в близкия ъгъл. Нещо изключително трудно като координация при отскока, като баланс във въздуха и така. Така че този гол също ми е адски скъп. Той дойде много бързо, след като Франция поведе. И ако този гол се беше забавил, ядовете ни щяха да бъдат със сигурност много по-големи. Добре, няма да те питам защо сега сме толкова зле, защото това те ядосва. Виждам, че този въпрос те ядосва. Друг път ще си говорим за настоящия национален отбор. С най-голямо удоволствие. Ядосваме, много неща ме ядосват, но най-много ме ядосват, че нашите българските момчета трябва да си търсят отбори от Б, В група, зони и така нататък. А в истинския майсторския футбол не им се обръща внимание. Това най-много ме боли. Легендарният спортен журналист Петър Василев в нашото студио с един кратък, но много хубав спомен, който направихме 20 години назад във времето на днешния ден, 17 ноември, само че 93-та година, когато откъснахме главите, както се казва, на френския отбор. Благодаря ти, Пепи, за това гостуване.